Ма тя от старост? О, душка ми чува. Братно. Глей го, рад. И насадили, една кефирия насадили с такова. Айде бе, нали си умеем, бе? Не лукви така. Айде да дойде. Ма тя и майка я знаела. Що не ще, бе, брат? Майка ми беше учител постоянно за има. Нали, Веско, като идваше пред тебе, като спомня се пише Хватка на Радева, не знам там. Абе, какви са тия Виж му, ану се, бе. сегето на човешкия живот? Не, виж му, брат, име 01, няма и тъп. Абе, бягай. Убил дете. Чакай, ела, само няма го пипаш, ела. Сложил го в една голема чанта и го фърлил в изтъка. После удушил майката, надупчела на 12 места и ги фърля и нея така в иска. Аз ме чудна, аз не мога го асимилирам. Ама кога е това било, бе, мамо, защото тук на бати Илян, на приятел на братовчето, намеря някаква в иска. Еми, табато, намерили са жената Да. в Искъра, да. Те звъняха на полиция да идва даже. Да. Абе. Роки, аз имам аз такава. Един Само, че... кандидат в Бургас, кандидат